Някой друг? Казвам се Анета. Искам да попитам в 9-ти клас. Била ли си срамежлива? В 9-ти клас ли? Да. Аз бях в 9-ти клас в музикалното училище в Котел. Дали съм била срамежлива? Сигурно съм била срамежлива. Аз така бях така отракана, но беше ме много срам, като не бях подготвена в часовете по физика и по математика. Аз ви казах, че не ми бяха любимите предмети. Здравей, Нели! Здрасти. Аз се казвам Аделина и моя въпрос е какви проекти мислиш да подготвя за бъдеще и мислиш ли за самостоятелен албум? Ами да, вече е факт второто ми парче, което вече има и видео, казва се Ето това. Не знам дали сте го гледали всъщност. Надявам се съвсем скоро да бъде дебютният ми солф албум, да бъде на пазара. И така, вие ще бъдете информирани, със сигурност ще бъдете едни от първите, които ще разберат за този албум. Здрасти, Таня. Аз съм Таня и искам да те попитам кога беше по-натоварена, когато беше в Куку Бенд или сега? Ако тогава не ми оставаше време, сега това е по 2 или по 3. В смисъл, наистина много съм ангажирана, защото сега всичко зависи от мен. Аз взимам решенията за всяко едно нещо. Правя нещата така, както аз ги виждам и всъщност се оказва, че всичко зависи от мен и от моя екип, с който работя, който не е чак толкова голям. Аз съм няколко човек, които могат да се проборят на едната ръка. Искам да те попитам, коя твоя песен хората харесват най-много? Надявам се всичките да ги харесват. Харесват много Lucky One, това много ме кара да се чувствам добре. Щастлива съм много, защото е на английски и все пак сме в България, парчето на английски и не очаквах чак така да се възприеме и това е страхотно. Винаги е хубаво, когато и публиката те изненадва, не само артиста да изненадва публиката, хубаво е чувството и когато публиката изненада артиста. Надявам се...